Изненада след изненада, така така дните от 2 април, когато бяха поредните предсрочни избори в България, до днешната дата. От тогава се случиха прекалено много неща. България успя някакси да сформира правителство на цената на много трудни преговори, а след това започна една война, която, можем да кажем, от началото на месец май, след взрива до кортежа на Иван Гешев, се разрази между политиците и между прокуратурата. Изненада имаше и във вчерашния ден, тъй като Иван Гешев избра да отиде в Страсбург, точно в момент, в който се решава неговото професионално бъдеще и той беше отстранен от Висшия съдебен съвет. Какво се случи обаче при разпитите и изслушването на Иван Гешев пред комисията Либе в Европейския парламент и какво пък им каза заместник-министър на правосъдието, който също беше изслушан от тази комисия? Включваме сега Емил Дечев, заместник-министър на правосъдието в нашото студио. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и зрители! Успя ли Иван Гешев да изнесе такива факти и данни за корупция по високите етажи на властта? Очакванията на обществото бяха точно такива. За съжаление, аз не мога да кажа дали той е изнесъл или не е изнесъл, тъй като правилата на изслушването в тази комисия бяха такива, че той трябваше да говори преди мен, без аз да мога да го гледам и слушам. Аз трябваше да говоря след него, съответно без той да може да ме гледа и слуша. А освен това, принципа на работа на комисията в вчерашното заседание е такъв, че изискваше конфиденциалност. Но това, което според мен може да се направи като извод, е, че при положение, че той е говорил около не повече от 15 минути, предполагам, че едва ли е имало някакви сензационни разкрития от негова страна. Знаем ли поне темата на това изслушване за Барселона гейт и за златните кюлчета ли е говорил Иван Гешев пред европейските депутати? Вероятно да, защото аз също бях питан, но не мога да кажа, че това беше центъра на разговора при мене. Дали при него е било така, трябва да се обърнете към него. Къде беше центъра на разговора и това, което вие имахте като среща и като допитване с европейските депутати? Основната тема на разговор между мен и тях бяха реформите, които ние сме провели до този момент и които предстои да провеждаме, и особено закона, който влезе в сила на 6 юни, т.е. само преди 8 дни миналата седмица влезе в сила, за повишаване ефективността на разследването по всички видове наказателни дела и също така за създаване на механизъм за разследване на главният прокурор от съдия, който временно да се назначава за прокурор и който да го разследва. Кажете ни, имате ли вие така аргументи, защо според вас Иван Гешев разговаря с европейските представители на комисията Либе само 15 минути? Имаше ли причина за това? Доколкото знам, правилата са предварително, правилата бяха той да говори 30 минути и аз около 30 минути. Защо той е говорил толкова малко, мога да предполагам, само мога да гадая. Наистина е добре да разговаряте с него, но просто така се е получило. Аз не останах с впечатление от разговора с депутатите за нещо ново да е казано. Те не са ме питали за някакви нови факти, някакви различни факти от тези, които са известни до този момент на цялото българско общество. А вие самият изнесохте ли нови факти? Аз не съм говорил за нови факти, защото не беше такава идеята на срещата. Както ви казах, аз ги запознах с механизма за разследване на главният прокурор, новият механизъм за разследване на главният прокурор, с други идеи за съдебната реформа, за евентуално за промяна на Конституцията, които за тях имат значение, тъй като искам да обърна внимание, че доклада на тази комисия след изслушването, той ще има значение за два мониторинга, под които е подложена България. Първият мониторинг е този механизъм за сътрудничество и проверка, който се съществува още от самото приемане на България като член на Европейския съюз и който в момента
продължава да съществува, макар че след 2019 година, когато председател на Европейската комисия беше Жан-Клод Юнкер, бяха отменени писанията на докладите. Но самият механизъм продължава да съществува. Едно евентуално добро развитие, добро приложение на този закон за разследване на главният прокурор би могло да помогне този мониторинг да отпадне. Добре, това е важно. Време, това е важно. Всъщност, има и този мониторинг, който за всичките държави... Тези разговори са важни, а вие бяхте единствения български представител. Изключваме главния прокурор, който също говори пред комисията Либе в две отделни изслушвания. Кажете ни как реагираха обаче европейските депутати на това, което Иван Гешев преди вас е успял да им разкаже? Ами... трудно ми е да кажа как са реагирали, защото не съм присъствал в залата, когато той е говорил. Съответно не съм имал възможност да чуя техните въпроси, реакции, отговори. Ние записахме няколко от тях. Имаше изненада въобще. Първо, че Иван Гешев е поискал да бъде изслушван. Разбрахме, че негово е било искането за това. Да, доколкото знам е било негово. Имало е, напомням на българските зрители, че имало случаи, в които същата тази комисия го е канила да дойде на изслушване и той е отказвал да отиде. Изпращал е негов заместник. Сега човекът е поискал да разговаря с тях. Но аз не забелязах някакви изненадани лица или хора, които са чули нещо сензационно. Нямаше такива въпроси, свързани с някакви нови разкрития, с някакви сензации. Според вас Иван Гешев представил ли е конкретни и неопровержими доказателства по тези знакови дела, които се нижат в годините и поне ние като зрители и като журналисти не сме видели някакъв напредък по тях? Не мога да кажа, защото пак ви казвам, аз не съм присъствал там, така че дали той е представил някакви нови факти, не мога да кажа. Мога само да предполагам, но това, което беше направило впечатление очевидно на депутатите от Европейският парламент, беше обстоятелството, че за случаи, за които се знае от дълги години, от много години, изведнъж се появила една необичайна, изненадваща активност от страна на главния прокурор и институцията прокуратура. Председателката на групата Софи Индвелт заяви, че им е имало противоречие в миналото с Иван Гешев. Смятате ли, че има доверие вече към Иван Гешев, при все, че той беше отстранен ден преди да замине за Страсбург? Даже в деня, в който пътува към Страсбург. Не мисля. Доверие е силна дума. Много силна дума. В България такът и много други дискусии, които ми се ще да засегнем с вас. Контрол, казвате вие, а не премахване на фигурата на главния прокурор. Защо? Тъй като политиците в момента дискутират и обсъждат тази тема, да се премахне въобще институцията главен прокурор. Ами, вижте сега, аз доколкото знам, в момента няма някакво формирано единно становище и окончателно взето решение между коалицията Продължаваме промяната Демократична България за премахване изобщо като конституционна фигура на главният прокурор. Не съм чувал да е вземано такова решение от страна на ГЕРБ. Това са двете политически сили, които са излъчили представители в правителството и които имат и мнозинство в парламента. Така че все още вратата за дискусии е отворена. Къде е проблема, ако се премахне главният прокурор? Според мен тогава има риск да се стигне до една феодализация на прокуратурата и вместо един главен прокурор в София да се появат 28 малки главни прокурорчета в областните градове. Овласти това по различен начин от това, което те имат в момента като правомощия, ако премахнем фигурата на главния прокурор?
Ами, ако само се махне фигурата на главният прокурор, но не се направи, не се направят необходимите промени в процедурата, в правомощията на окръжните прокурори, ние рискуваме точно това, да стигнем до вместо един главен прокурор да се обособят 28 такива в съответните окръжни градове, върху които не може да има по никакъв начин въздействие от страна на централната власт в София. Трябва да се пипа много внимателно тази работа. Много рискове крие. Аз няколко пъти давах примери в други интервюта, че нека да се обърнем към историята и да видим различни примери, да речем с кралската институция. Имало е държави, които са имали проблеми с абсолютната монархия на краля и в един момент на населението му описва и как решава този проблем, като обезглавява краля. Имало е други държави, които също са имали проблеми с техният крал, но те не са го обезглавявали, запазват институцията крал, само че слагат определени механизми за балансиране и противодействие на неговата власт. Така наречения английски израз check and balance. Разбрахме. Кажете ни обаче тази позиция, която вие изразявате, това позиция на Министерство на правосъдието ли е да се запази институцията главен прокурор? Не. Това е изцяло моя, лична позиция, не е някаква официална позиция на Министерство на правосъдието. И пак подчертавам, в момента все още се водят дискусии. Да, има няколко предложения, включително ограничаване правомощията или това да се избира следващия главен прокурор пряко от народа. Има и такава политическа заявка. Сега, много е важен въпрос, кой и как ще избере... Само да кажа. Изключително опасно е тази идея главен прокурор да се избира от целият народ. По същият начин утре може да решим да избираме директорът на АЕЦ Козлодуй на национален вод. Не по-малко важно е, кажете ни, господин Дечев, важна е и процедурата за това, кой ще избере следващия главен прокурор, този състав на Висшия съдебен съвет ли и кой от заместниците на Иван Гешев всъщност ще оглави прокуратурата? Според мен този състав на Висшия съдебен съвет е доста компрометиран в очите на цялото общество, именно защото точно тези хора избраха господин Иван Гешев като главен прокурор. Аз гледах едно интервю на членът на Висшият съдебен съвет Огнян Дамянов, който каза, съжалявам, оказа се, че съм се излъгал и съм сбъркал. И гледали сте интервюто вчера в сутрешния ни блок. Това на средата на мандата на главният прокурор Иван Гешев, на третата година и половина. А аз като към момента, когато преди да бъде избран главният прокурор Иван Гешев, през декември 2019 година, аз тогава бях съдия и тогава съм заявял, че това е грешен избор и много мои колеги съдии още тогава знаеха, че това е грешен избор. За съжаление, тези 20 човека, които сега го свалиха, тогава бяха убедени, че това е правилен избор и тъй като са допуснали такава грешка, те са морално дискредитирани и не е редно да избират те новия главен прокурор, нека това да бъде направено от новият състав на ВСС. Кажете ни, обаче виждаме сега, че е задействана и процедурата по новия механизъм за контрол и отчетност на главния прокурор. Виждаме сигнали вече към Борислав Сарафов и Иван Гешев. Знаете ли какви са тези сигнали, които предизвикват действия? Очакваме такива действия. Знам само част от сигналите. Всичките не съм ги чел. То не е имало време, защото те скоро са се появили в Върховния касационен съд. Не са дошли при мене, за да ги чета лично. Доколкото знам, има сигнал на Боец срещу главният прокурор. Има сигнал на Борислав Сарафов срещу главният прокурор. Вчера четох в медиите, че има и други сигнали, но те не са идвали при мене, за да се запознавам лично с тях. Всичките тези сигнали ще трябва да бъдат разгледани вече по новият механизъм. И тук използвам момента да се обърна към всички български наказателни съдии. Уважаеми български наказателни съдии, всички тези от вас, които отговаряте на критериите, да влезете в списък, от който на случайен принцип ще се избере адхок прокурор, който да разследва главния прокурор или негов заместник. Моля ви да осъзнаете колко важен е този момент за България, за българския народ, за нашата държава.
от това как вие ще постъпите, дали ще проявите активност и социална ангажираност и ще изявите желание да влезете в този списък, или ще стоите пасивно и ще наблюдавате безучастно какво се случва, зависи изключително много. Залозите са много големи. От това зависи дали най-после ние ще бъдем правова държава и едно лице, което до този момент е било безотговорно, най-после ще може да му се търси отговорност. Зависи дали ще влезем в шенгенското пространство, дали ще влезем в европейската зона. България цяла сега вас ви гледа. Важен е този призив, който отправяте в момента. Кажете ни само накратко на финала на нашия разговор как трябва да действа според вас Румен Радев с подписването на указа. Бързо, в стегнати срокове ли трябва да го направи или трябва да изчака? Той нито е задължен да го подпише веднага на следващия ден, нито има определени срокове в Конституцията или в Закона за съдебната власт. В този смисъл приема се, че трябва да е в някакво разумно време. Имайки предвид, че тук фактологията е изключително проста, защото става дума за предсрочно освобождаване на главен прокурор във връзка с две думи. Нарича представителите на законодателната власт политически боклук, който трябва да бъде изметен. Тези две или три думи са чути от цялата българска нация, защото са видени и слушани по трите български национални телевизии плюс българско национално радио. В този смисъл имаме лесна фактология, ясно установена. Не изисква според мен много време. Не изисква според мен много време. Ако има някакво забавене, вероятно предполагам с указа президента ще се мотивира защо малко повече време му отнел. Добре, благодаря ви, Емил Дечев, заместник министър на правосъдието, с ексклузивен коментар в нашото студио, часове след като